Всички здравейте, вие сте на канала Алекс и днес играя на Fortnite с моя приятел. Ето сте хора. Завръщам се за още едно видео. Да. Я да спочна. Колко е хубаво да седнеш. Я си имам тая молец. Тази емоция имаш ли? Не. И хора, само да ми зареди и започваме да играем на Fortnite. Аз намерих Майдас. Къде? А то в този сезон майче Майдо ще се завръща. То в този сезон майче Майдо ще се завръща. Така че Мяускулсът и Фищика се правят война. Да, има война. Ако ти си сложиш скинът на Мяускус и отидеш там, където е тая рибата, тя ще каже: не пипай моите братя риби в аквариума. Добре, следващия рунд, кой ще сложа Мяускус? Ама аз не знам къде се намира. Искам да маркна една лама. Невъзможно. И хора, да започваме! Не знам, е тук ме фише. Новата локация ли? Не, тук е фише, тук е фише. Е тук ме фише. Що па? Не знам, е така. Нова локация, тук всички скачат. Не знам защо, ама има някаква малка къща тук. Много по-хубаво в нея да отидем. То това е в миналия сезон, където имаше такъв глайдер на това момиче, не се спомняш ли си? Да. Ама не казваме тук. Тук. Какво е това? Аз съм мъртъвата. Що? Как си мъртъв? Всички лъжа. Това ме доведе. Аз чакайте бъглани. Хора. Да, примерно като хора имат помпи. Я. Аз тук бягам за живота си, лата. Да. Мъртъв? Спори ме, няма материали и чурята време. Хора, тук съм никъде не избягвам споко. Сега нека да си хилнем. Знам, че не е най-подходящото, но някъде в океана, аз не знам. Ако се чуете какъв е звука, това отгледание е звука. На PlayStation 5 просто. Да, това съм PlayStation 5 и 10, като направиш нещо такова, например, да стреляш и по-малко да се тресе. Да, аз имам джойстик и да. Аз не играя с него, защото ми е по-сложно. Аз съм Alex Pro Games. Банаха ми 2 пъти акаунта и не знам защо. Не, сериозно съм. Къде са? И аз. Дед. Чакай, ден си му. Фищикус. Да, не искаш ли снайперка? Да. Има такава и такава, която е моята. Давай. Взимай синята. Взимай синята, аз ще имам прилички.
отивам при фишки. Къде е фиштикса? Би трябва да е тук. Що? Не знам, че тук няма. Вау, лети! Аз се промених фиштиксовете. Откри ли го фиштикса? Да, това е фиштикс. Къде е? Тук ли? Сериозно, това тук ли е фиштикса? Сериозно, тук ли е фиштикса? Фиштикс! Фиштикс! Да, ама не, той тук просто го слага, за да има мотивация да става по-силен. И на Мяускусът не му хареса, че той е при нас. Така е, няма да стане силен. Ти за кой си, за Фиштикс или за Мяускус? За фиштикс. И аз. Добре, аз викам да отиваме към зоната. Тора, кое е тук? Ай, това. Е, такъв има село в отбора. Нищо. Как да се намира на картичка? А къде е Мяускус? Що аз като си го сложа скинът, не е някъде, където е сняг, снегът. Кой на мен ми е най-любимият материал е толкова на вас, напишете в коментари. На Дани му е метал. Какво ти е? Ти просто свикна да играеш с мен едно в едно заради това ли така? Това е тук, това е за мен всичко тук. Опа. Какво направи? Забравих, че са на 26 на код с надежда да оцеля. Поне така мога да те хилна. Ти на колко беше? На 26, 30. На колко беше? На 26. Хилвам те на 4%. Това е направо лайфхак. Като си на много малко HP, просто правиш ти неговия да го сплитнеш и правиш така да бъде повече процента в живота. Умно. Ай сега! Добре, идвам. Идвам. Не. Да видят хората. Чупиш? Дани, давай! Дани! Мен не ме забравяй! Пау. Да. Давай, оп. 1, 2, 3. Аз намерих Big Shield. Big Shield. Спри да денсиш! Аре, ти искаш срещу мене ли, бе? Срещу мене ли? Добре. Да. Браво. Ето, видя ли кой е по-силен? Слушайте. Пара. Да, не, ти Big Shield там. Намерих, там ти го маркирах. Вижте. Оп.
И никому ще не кажа. Къде? Ау. Да. Аз просто да ми помашва. Не. Бате, имаш някакъв при мен. Хора, ние ще ви кажем. Хора, да. И да, хора, Дани вече си е сложил мяу с кулса и ще видим дали това е вярно. На видеото показваха, че това е вярно. Истината. Да. Дани се облече в мяу с кулса. Истина или лъжа? Да. Ти какво мислиш? Истина. Да, аз съм истина. Майде ще се върне, защото той открадва ръката на Майдас. Вижте икса. А Майдас него го порасна. Майче заради това не го харесва вече. Аз съм котка. Аз съм фиштикс. Котките ядат винаги фиштиксовете. Аз съм котка. Мяу. Аз съм фиштикс. Мен ме ядат котките. Аз съм котка, ще танцувам емоция за котка. Искрен. Дани танцува The Last Favor. Last Favor. Аре бе. Къде кацаме? Кача! Чакай ни! Аз съм много близо до фиштикс. Яц! Аз вече чувам кацу. Да, бе. Я, какво пише? Я, Дани, какво ти пише? Той ми пише, моите ръце са готови към работата, бос. Шеф, де. До мене ми казва, че е далече от моите приятели в океана. Еми да, това са неговите рибки. Къде са рибките? Е, тук са Дани рибките долу, майче. Тук са долу рибките, майче. Ето ги. Какви са милички? Е, сега ще взема риба и ще я взема. Дани, ще го убиеш ли? Не ми сложи му джампър. Аз ще му сложа джумпър. Дани, ще му сложи джумпър. Не, Дани, искам да му сложи джумпър, моля те. Искам да му сложи джумпър. Какво готвиш, бе? Дани, ела към мене. Дани, ела намерих, майче, риба, я. Дай да видим. Майче намерих. Дай ми да мина фиштикус. Ето, тук има ли фиштикус? Рибка, взимам. Аз мога да изнаправя цяла водечка. Давай, взимай! Готово, давай. Фиштик, според мен. Фиштикус! Къде? Фиштикс! Ай, тук. Фиштикс. Не! Сори, фиштикс! Скачай! Каша, Дани! Не знам. Ще изям ушка на риба. Ето го фиштикуса. Да няма към мене, не! Хора, ето, видяхте ли, че това е вярно? Давай, чупи! Чупа го! Трябва да...
Сериозно? Колко приемаш бе, пищи? Сериозно ли? Аз гледай, най-накрая го убих. Дух! Защо? Още ли ти пише такова? Не, пише ми, котките са много досадни. Нещо такова. Дани, ето, видя ли, че това е вярно? Те правят война. Видя ли, Дани? Да, съвет към хил. Сега това трябва да го щупим. Ето смути тук се щупи. Ето хора вече видяхте. Ако искате може да видите на картата. На картата се намира ето тук. В тая област. Където е новото ето тук. То се намира ето тук в тая къщичка тук. В тая тук къщичка. Ако искате отивайте тук. Ето тук съм намерил. Има моя марка. Да. Дали ще имаш ли някакъв ключ? Аз съм мой витрак. Отиди на картата и им покажи на хората къде е. Аз им показвам. Аз викам да отивам към Слънцето с победа. Да. Явно това е било истина. Еми. Дали по-хубаво. Айде отидем при техните рибки. Такова. Да ги изядам. Да. Но няма как. Жалко. Но после надявам се, че ще може. Това са неговите братя. Нали. Ако се отгледам като фиштик, ще изям фиштик. Ау, хилвай, хилвай, хилвай! Ето. Alex Games, ако се облека като фиштик, си изям фиштик. Пред фиштик. Ама ти нямаш фиштикс. Имам го. Странно да влеза. Ама не, то точно трябва този фиштикс, който го има в Battle Pass. Аз го имам. Ама ако го намериш къде е Мялскус, ще видиш къде. О, хил. Готово, нямам повече. Има, че знаете хора и може да правите всичките букви, които има да правим. Раз така ще си пиша. Къде си? Дани, къде си? Кога стигна там? Аз стигам към слънцето. Кога стигна там, Дани? Ще си карам спокойно. А сега малко скорост. Дани, тук ли си? Човек, къде си забога? Ти там ли си? Да. Но трябва да ги убием хората. Къде си изобщо? Еми там, където са хората, където трябва да ги убием тук на картата. Отивам към тях. Защо? Еми, защото така трябва да имаме карта. Дани, аз взимам картата, ясно ли? Защото аз вече ги стрелям. Дани, помагай! Много патрони, да.
Взим картата, взим всичкото. Оу, хора. Тихо. Браво. Картата къде е? Ето. Дай, взими. Хора, ето вижте каква е тия последният ми ред. И ти ще я видиш, Дани. Нали знаеш? Нас ли ни стрелят? Все тая ми е просто. Yes. Опа, готов. 42 ниво. Бой. Браво. И хора, да победиме този рунд. Аз имам много хилка. Нека дам една Дани. Дани, искаш ли една бутилка да ти дам за хилове? Ами те най-яките. Дани, не, чакай. Чакай. Това е точно от тая бутилка. Искаш ли да ти дам? Не. А тая? Дани, имаш ли някакво оръжие? МК, нещо? МК имаш ли? Това е Legendary и това е зелена. Имам Да я. човек на две оръжия. Човек и аз. Ще ти дам тая златна това нещо. Искам нещо. Няма, ще питам. Няма, ще питам. Тогава. Какво? Нали искаш хелика? Аз имам зелена такава. Ще взема центъра. Ама не, има зона. Все тайме. Що? Като дойде много близко тогава. Да, не си е добре. Дани, помощ! Това е човек! Видях! Човек видях отгоре! Човек е! Тук е! Той има хеви човек. Нокнал го! Човек! Ще видиш на видеото как го нокнах. Това беше епик. Дани, лутът е мой. Ако има помпа, ми я дай. Дани, дай ми го. Ако видя, че не е там... какво те нокна? Дани, какво умря? Човек, нямам никакви други оръжия. Добре. Айде хора, чао. Ще се видим след малко. Да.